Всички, аз съм Ванко и днес ще играем Майнкрафт в сървъра битки с кораби. Така, сега. Понеже от предния клип, от тогава най-вече, като събиехме с Майнкрафт Warrior, ние сега също сме с него. Warrior. И посъсипах нещата, че после те, понеже от нея диамантените неща бяха читнати. Само защото правихме пробна битка. Иначе сега на едни места вече си имаме истински диамантени неща, които ни бяха читнати. И както и да е, ако правиш тук, бе? Борко, не се нападаме, айди, заминавай. И там искахме да ги горим, че тръгнахме да ги горим в моя кораб, той замяза на нищо. Борко, айде да се умиташ от кораба ми. Къде си? Айде, чао. Сега както и да е, сега малко трябва да се поразхвърля тук, да поостая глупостите. Т.е. кабелстоуна не са глупости в случая, да си правим брони. Като цяло малко организационни моменти, леглата ще ги видя кога ще ги правя. За сега в този 6 само каквото мога ще натикам без да правя никакви подредбени истории. Штрак. Айрана ще го стопра да се пече след малко. Само един крафтинг тейбъл ще си направя. Какъвто изглежда нямам. Който ще стои тук на този етап. От който ще си направя, какво трябва да си направя всъщност. Той ще ми трябва да си направя такива оградки. Да си направя аз капак, имам там, ама имам ли капак? Нямам. Нямам капак, което значи, че трябва да се направя един капак. Хамак. Вижте го къде се обажда. Подводницата, искате ли да я видим? Долу да ви я покажа. И добре дошли в подводницата ми. Ти кой го е сложил? Той нещо е работа само на... Кой е ставал с подводница, бе? Борко! Нищо не съм правил. Как се прави сега призмариновия блок? Тото и не е измерено блок. Ето е лампата. Добре, като го щупих и получих призмарин. И сега е лама въди от тъс подводница. Гледай какво стана. То си е твоя грижа, не само го правя аз. Какво? То си е твоя грижа, аз съм си на моя кораб. Хора, мрем. Разобори се, ще ти кажа аз браво. О, не! Тук се изкачих някъде, поех си въздух. Докато трошате всичките неща тук. Къде спасям кабелстоун? Най-лесно събираемия. Сега, Борко, как се прави призмариновата лампа? Аз да знам. Как ти, нали, ти го прави? Съм го правила аз да бъдеш. Добре, хора, поправяме си кораба. Няма време за губене. Просто зле. Ние тогава, като горяхме неща, го бяхме
съсипали, просто на нищо не прилича. С ябълка може да се я направим на голд ябълка. Голд епълка. Штрак. Штрак, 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 штрак. Сега качваме са горе. Какво трябва да се оправя? Туни трябва, подводницата трябва да я оправям. На нищо не е заприличала. Този бедрок е работа на християн, хора. Тук тайното ни местенци, още не сме го Така, от тук нищо няма да ни трябва. Сега качваме са горе. То сега мисля, че го постегнахме. Тук... Добре. Майнкрафт Уерер ни е излагал. Не. Честно ще... Сериозно как нали Уериер, аз как те нарекох? Не е Уериер. И как е? Уериер. Хора, не мога да се вик настои нещо. Ако искате да кажа в преводача гласно превеждане, ще го покажа като Уериер, не като Уериер. Кое бе, кое? Ами това на Майнкрафт Уериер, не Уериер. В YouTube ли бе? Това ми се казва, Майнкрафт Уериер. Кое че се казва Майнкрафт Уериер? Човечето ми. Борко! Какво? Размножителя на гаст. Какъв размножител на гаст? Питате. Ей такъв. Защо в диспенсъра ми има размножител на гаст и защо всичките огнени заряди ги няма? Ей, християн, ако не си ти, той е християн. Всичките ми огнени заряди ги няма. Що е християн? Влизал ли е в сървъра? Че как да не е влизал? Влизал е. Мислих, не. Влизал е християн и е правил глупости. Ти нали го знаеш? Ако не го познаваш... Тъй, и нещо, кога ще се разправяме с него. Ай, както винаги ще кажа, не сум. Че как няма да кажете? Естествено, че те ще каже. Сега там трябва да се качвам горе. Хората, скрип не е много интересен, ама искам да снимам, пак няма нещо по-интересно за правене. Тук даже те и трябва да бъде, нямаше нужда да се качвам. Сега ето и кой? Пак християн да бъде несиметрично. Аз съм, че той се радва от това да има несиметрични неща. Сигурно. Той сигурно се радва на твоето нещастие. Такива ги има деца радват на нещастие. Сега аз се радвам от на това някой друг да му се случва нещо хубаво. Също пак не е както аз искам да бъде. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. И тук трябва да бъде тази врата. Тая смотана врата трябва да бъде и тук и като я оставя там един път за винаги да се стои там. То с размножител на газ него го хвърлям във водата. И хора, това клип ще бъде 10 минути точно. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, харесайте го. Абонирайте се за моя канал. Дайте ми декове за Clash Royale. И този клип нямаше нещо много интересно за правене. Надявам се да ви е харесал. Ако така, и харесайте го и